Здравейте хора, аз съм Плекс Тълба и това е третия епизод от Батките SMP. И съжалявам, че нямаше клипове дълго време в този сървър, но сега ще възвърнем времето. И през това време играл съм, но просто не ми идваше музата за снимане. Играх много добре. Да, имам Skeleton Clone. И сега ще ви покажа промените из сървъра. Това, ако сте гледали от миналия епизод, бихме дракона и след това намерих това. Тук, това е новата ми къща, която направих. Това е спалнята ми. Крилата. Заснех клип как търся крилата. Това беше 1 час. Но файловете нещо се стана и файловете се изтриха. Преминаваме към втория етаж. Това е Brewing Stand. Тук има малко честрум. Това не може да се нарече честрум, но поне за мен е честрум. И нали така. Тук е сета ми до някъде. Имам мендинг. Това са най-хубавите ми работи. Затова ги ползвам. Но те се ще щупят. Имам 60 диаманта. После ще ви покажа откъде имам толкова много диаманти. И това е минчесто румчето. Това е енчантинг румчето. С книжки. Така, наклавня. На 30 левел стига. Така. И това ще от къщата ми. Също искам да съобщя, че имаме нови играчи в сървъра. Да, това тук го стикнал старче. Имаме нови играчи в сървъра. Единият е EnderBeast.bg. Първият. Вторият е Anonymous.bg. Третият е Warscope.bg. И четвъртият е Razak.bg. Да, всички са на BG. Да. Промени на спауна. Правихме портата. Тя беше много ниска. Решихме да облечем да стане по-готина. Тук довършихме пътеката. Мостът почти довършен. И сега ще ви покажа откъде добивам тези диаманти. Поне някои от тях. И това е моето магазинче, което много ефикасно е. Тук, така. Това е менюто. Така, Sharpness равно на 2 дъма. Добре дошли в лавката на Пац. Sharpness 2 дъма. Не съм написал Sharpness 1, Sharpness 2, Sharpness 3, Sharpness 4, тъй като не ми се пише толкова много. Затова направих просто Sharpness, какъвто искаш да вземеш 2 дъма. Protection какъвто искаш 3 дъма, Punch 2 дъма, Infinity 4 дъма, Mending 6 дъма, Flame 1 дъма, Unbreaking 1 дъма, Fortune 1 дъма, Silk Touch 1 дъма, Smite 1 дъма, Horse Armor 1 диамант, Sword 2 диаманта и Седла 1 диамант. Сега това е касата ми, която имам 6 диаманта, нека си вземем, ги прибереме. Това е много ефикасно. Тук EnderBeast реши и той да си направи магазин. Не знам какво ще продава, но тук полага основите. Сега искам да ви кажа, че това е място, където ще правим танхол. И това е молът, който правим с EnderBeast.bg. И също съм замислил за този клип да понаправим до някъде нещо на мола. Ние сме го донаправили до някъде. Даже не сме направили половината. Много малка работа сме направили. Той ще е огромен. Чакай малко. Да, ще трябва да го довърша. Ето тук, някъде началото на мола, ето тук някъде, ще направим асансьор. Тъй като мола ще е на 4 етажа. И значи
Дизайна е изцяло нашия дизайна с EnderBeast.bg. Не сме гледали от никъде. Така че просто казвам. Значи, едната имахме идея да я направя като нещо като ромбове. Но това не се получиха ромбове, така че просто така го направих. И реших да го запълня с такова дърво. Смърчово. Така, свършим дървцата. Но аз имам още. Така. Също като убихме Ender Dragon, веднага се взехме с нещо, което е за което искахме да убим Ender Dragon. А това е... Добре, свършим дървото. Това е да намерим крила. И както видяхте, аз бях намерил крила. За другите играчи от сървъра не знам. Но знам само за един, че той също беше намерил. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Така. Така мисля да бъде. В средата тук ще има две купчета, така. Сам. Така. Също искам да се похваля с брадвето, цепача, танка на Путин, прата лопата и чукач. С моите много инструменти, с които се гордея много. Едно, две, три, 4. Другото не знам с какво ще го запълня, тъй като още не сме преценили точно какъв ще е дизайна, но подът е оставен изцяло на мене, докато стените ги прави EnderBeast.bg. Също какво има там? Там сигурно е базата на The Healer, тъй като знам, че той живееш някъде тук. Така. Сега ще отидем да видим базата на човека. Тъй като и аз... Не! Омага. Майко. Уютна базичка. Да, предолетно и уютно. Много уютно. Няма да гледаме сета. Той сигурно си взел си новите работи. Ценните работи си ги е сложил някъде. Много дървца има човека. Да не възразява да се взема малко. Тъй като ще ми трябва. И храната ми свършва. Което е чудесно. Ма чудесно.
Видях една крава. Тя мисля да е моята жертва. Не вече. Снайпери ставте истина. Така. Как не мога да оцеля, бе? Кравички. Трябва ми твоето месо. Да хилър джойна. И падна от света. Така, този клип мислех да е само показване на промените. Не мислех за нещо друго. Не мислех да е нещо друго. Но ще да стане твърде кратък. А пък... Затова нека построим поне нещо. Тъй като... Трябва да се довърши този мол. Имаме доста започнати работи в този сервер. Трябва да довършим. Така. Унищожихме гадинките. Вот, всъщност те... другите играчи от сървъра ние ще направим различни по големина като стаи и те ще ги наемат и ще ни плащат на месец някакви пари. Не пари, нали, диамантите. Ще ни плащат някакви диаманти. Зависи колко е голяма стата, толкова пари ще ни плащат. Добре. Толкова пари ще ни плащат. И така ще можем да печелиме, тъй като ще е огромен, а пък за сега не сме толкова много, но умре. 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 Умре, умре. Фантастичните ми ромбове. Които ще трябва да продължа още много нататък. Но... Еми, хора, мисля, падай от епизода. Нали, много съм грозен. Така. Мисля това да е от епизода. И очаквайте четвърти епизод от Батките SMP. И до скоро.